тук нататък моите ми. Има ли пари утре? Няма да кажа. Дима, Тихо е, готови сме. Давай смело. Пускай! Браво! Най-хубаво го хванахме. Защото знаем, че утре тук ще се... Добре, още някой друг. Аз искам да повторя. Аз ми избрал да ще ти... Катен, айде скачай първо Тинчи, да го спирам, че... Давай, че няма батерия. Айде, има, айде, давай. Не са преди. Пати, това е много драматично. Аз да го спея вече и прегавя. Да, на тебе, първите само на снимки. Само ме тебе и няма. Айде се регавя. Аз искам и аз стана... Ама ме гледай мене! Може да пива. Само са пива. Дръжте яко, защото голямо Мале, пада батерията. Това е в чест на всички вас. На Левски. Уха! Апарата не го хваща! Айде, стоп! Да, Браво!